Днес ще ти споделя защо е хубаво да проявяваш творчество в подходите си към осъзнатото сънуване. Накратко, за да избегнеш скуката. Когато нещо ти е скучно, вниманието ти естествено променя посоката си към това, което ти е интересно. По-рано бяхме разгледали двете основни техники за встъпване в осъзнат сън. Тази с поддържано съзнание и другата с възстановено съзнание. И двете техники, за да проработят, се нуждаят от личностен подход. Ако подхода не е съобразен с интересите ти, най-вероятно няма да проработят. Например, ако се опитваш да поддържаш осъзнатост чрез броене и това ти е скучно, ще се оттекчиш и умът ти ще се отнесе. Вниманието ти ще започне да се скита от мисъл на мисъл. А това показва, че енергийното ти ниво започва да спада. За да предотвратиш това, трябва да избереш да пренасочиш вниманието си. Да се съсредоточиш върху нещо, което те вдъхновява. Ще ти е хиляди пъти по-лесно и ще работи по-добре. Например, ако в момента караш шофьорски курсове и искаш да се научиш да караш кола, може докато прилагаш техниката за поддържано съзнание да си представиш как шофираш гладко по магистралата. Някой тир. И да се съсредоточиш върху това. Ако обичаш да скачаш на въже, може да се съсредоточиш върху отброяването на въображаемите подскоци, които правиш. Ако обичаш да четеш книги, може да се съсредоточиш върху отлистването на страниците. Как отброяваш прелистването им. И да се съсредоточиш върху самия въображаем звук на отлистването на страниците. Ако искаш да си купиш къща, може да си представиш как вече имаш и как се разхождаш из стаите й. Избери подхода си спрямо твоята лична психология. Съсредоточи се върху нещо, върху което ти харесва да си съсредоточен. Обобщено това, което трябва да запомниш е, че ако вниманието ти започне да се отнася, трябва да пренасочиш точката си на фокус към нещо, което ти е истински интересно. Същото важи и при техниката за възвърнаното съзнание. Да се опитваш да запомниш да направиш определено нещо в бъдеще отново и отново, може да започне да ти се струва скучно. Особено когато го правиш от много дълго време. Процесът може да работи добре за месец-два, обаче в един момент може да спре да ти харесва да го правиш. Просто защото вече ти е някак сухо. Някак желанието ти да го правиш е избледняло. Защото едно и също отново и отново. Имаш нужда от някаква разлика. За щастие, темите в нашите сънища са склонни да се променят във времето, особено когато изживяваме някакви новости. Колкото по-разнообразен живот водиш, толкова по-разнообразни сънища ще имаш. И все пак, за да можеш да възвръщаш съзнанието си по време на сън, трябва да поддържаш възнамерителната си памет силна. И да възвръщаш силата й, когато усетиш, че започва да отслабва. Има една особена техника, която обаче работи при доста хора. Прилага я, когато имаш нужда, за да подпомогнеш възнамерителната си памет. За да си обясня възможно най-ясно, нека да разгледаме един пример за възнамерителна памет. Представи си как си на вратата вкъщи и се приготвяш да ходиш някъде по работа. И възнамеряваш на връщане да купиш ябълки от магазина. Това го правиш всеки ден в продължение на месеци. Обаче напоследък се усещаш как започваш да спираш да го правиш. Знаеш, че е полезно за теб да хапваш всеки ден ябълки, защото имат много пектин в тях. Че вече ти е някак досадно. Защото изживяването не е толкова ново. Отекчението те кара да забравяш да си купуваш ябълки. Какво можеш да направиш, за да не забравяш? Може на излизане, когато си казваш, че възнамеряваш да си купиш ябълки, да си представиш нещо шантаво свързано с ябълките. Например, като как би изглеждал магазинът, ако стените му бяха направени от залепени една за друга ябълки. Тъй като си посадил в съзнанието си този въображаем шантав бъдещ спомен, следващият път, когато минеш покрай магазина, започваш да го виждаш във въображението си с стени, направени от залепени една за друга ябълки. И това е нелепо, обаче в същото време ти напомня да влезеш вътре и да си купиш ябълки. Ти влизаш вътре и го правиш. Сега как да приложиш същия принцип в случая за възвръщане на съзнание, така че да се осъзнаеш в осъзнат сън. Вече познаваш най-често срещаните елементи в твоите сънища. Така че докато си в това състояние малко преди да заспиш, може да си представиш нещо шантало свързано с най-често повтарящият се елемент от сънищата ти. Например, ако често сънуваш вода, море, вълни, може да си представиш как разни летящи гладуси ти напомнят да се запиташ дали това, което ти се случва е действителност и да направиш проверките. Прояви творчество в въображението си, което да използваш като сигнал за памет. Лети в изживяването някаква новост. Когато не поддържаш практиката на осъзнатите сънища интересна, тя ще стане скучна. Ще започне да има празни периоди. Ще започнеш да загубваш интерес. И това може да те провокира да се откажеш. А затова нагоди всичко, което правиш към себе си и към твоите интереси. И подходи творчески. Забавлявай се и се наслаждавай на това, което правиш. Нещо, по което можеш да се ориентираш дали си на прав път, е дали се наслаждаваш на процеса. Ако почувстваш скука, има как да не се откажеш и има как да се избавиш от скуката едновременно. Решението е да добавиш новост към това, което правиш. Развивай се постоянно и приветствай промените. Те са нещо естествено и са част от процеса.
Колкото повече разнообразие приветстваш в живота си, толкова по-пъстри ще станат сънищата ти. А когато приспособиш техниките за встъпване в осъзнат сън към сегашните си интереси, ще видиш как ще ти стане по-лесно да постигаш концентрацията, от която се нуждаеш, за да ти се получи. Това беше за днес. Хубав ден и до следващия път!